На вечерието на Деня на народните будители 1 ноември Глория бе специален гост на големия български събор надиграване в Лондон. Певицата гостува за първи път в английската столица през 2001 година, след което многократно е канена от сънародниците ни като любима музикална звезда. На 28 октомври Глория за първи път бе гост на фолклорен фестивал надиграване, организиран от вестник Будилник. На своя концерт в Лондон, примата на модерния фолк представи на гостите не само големите си поп-фолк хитове, но и много фолклорни песни. Съвсем емблематично спектакълът започна с «Я кажи ми, облаче лебяло». И носи от мене много здраве, много ми Здравейте, мили приятели! Привет от Лондон! Първият ми концерт тук се сещам, че беше преди 16 години. Честит рожден ден и на телевизия Планета, 16 години телевизия Планета. Времето наистина лети неусетно. Снощи беше моя пореден концерт, организиран от Емил Русанов. Едно страхотно будилник парти се получи. С много песни, с много танци. Публиката ми подариха невероятна емоция, много, много незабравими мигове. И това определено ме прави страшно много щастлива. Благодаря от сърце на хората, които бяха дошли снощи. Забавляваха се, пяха, чуха любимите си песни. Песни като «Любовен дъжд», като «Илюзия», «Ако бях се родила ръка». Всичко беше отново много емоционално, с много бисове и това ме прави безкрайно щастлива. Много обичам българският фолклор, паралелно с поп-фолк песните, които създавам. Никога не забравям да обогатя и фолклорният си репертуар, защото първо имаме много красиви песни, нещо, което в нов вариант, по друг начин, със свой собствен почерк бъде изпято. По този начин живота се продължава на толкова красиви песни, като «Белите манастири», «Ах, къде е моето либе». Не от един или от двама изпълнители са пяли, но благодаря на моята публика, че те ги възприемат и в мое изпълнение. Наистина тези песни живеят вече доста дълго време. Също така хората бяха много щастливи да чуят и мои авторски фолклорни песни, като «Всеки си плаща». Една мелодия, която изтънаниках, четейки текста на Катя Кирянова от нейната стихосбирка. И всъщност песента я създадох за не повече от 5 минути. Аранжиментът е на Митко Петров. И така, получи се шлагерно хитче, както той ми каза, че наистина много му допада тази мелодия и не случайно много се постара върху аранжимента на песента «Всеки си плаща». И така, звучаха много любими песни, като «Бяла роза», «Кой уши байрака», разбира се, «Носталгия», без тази песен нямаше как да мине. Всяко едно мое участие, всеки един мой концерт. Където и да сме пръснати вече българите по света, родината е една, незаменима и тя си е нашата България. Ако бях се родила река, щях да бъда аз майка на всички.
всички. Много нежна и много добра. На дървета, на хора, на птици. Ако ми е все, ако ми е все родила река. Ако ми е все, ако ми е все родила река. Разбира се, че за моите почитатели работя, продължавам да мисля по какъв начин да ги изненадам, защото знам, че те очакват нови неща от мен. Работя както по поп-фолк песни, така и имам някои фолклорни идеи. Шоуто трябва да продължи, както се казва. Както за мен, така и за хората, защото аз съм една щастливка за това, че мога да правя това, което обичам. Мога да ви забавлявам, както мен, така и вас. Така че до нови срещи. Бейте румяна, думаше, любе румяно, румяно, любе румяно, румяно, от чорбаджиско коляно. Бейте румяна, думаше, любе румяно, румяно, любе румяно, румяно, от чорбаджиско коляно. Село спора да стане, да се напениш, да чериш, смело мушкато садиш. Дай ми е драго румяно, да село спора да стане, да се напениш, да чериш, смело мушкато садиш. С концерта на Глория отбелязахме 15 годишно сътрудничество на вестник Будилник и телевизия Планета. Беше невероятно, както всяко едно участие на Глория, но този път и с много народна музика, много танци. Беше едно невероятно изживяване на всички българи, които посетиха това събитие. Същевременно подготвяме и гостуване на Виевската фолк група на 9 декември, с което те ще отбележат своята 40-та годишнина на сцената. Отново народен събор, фолклорен, с много народна музика, танци. След много година сме подготвили за около Свети Валентин и Трифон за Рязан гостуване на Райна и Здравко Мандаджиев. Фолклорен събор. След това с Ивана ще направим така едно посрещане на празника на дамите. Ударно посрещане на 8 март. Програмата е пълна, с много гостувания на изпълнители, с много народна музика. Фолклор, поп-фолк, балканска музика и така нататък. Искам да пожелая на всички българи по света приятно посрещане на коледните и новогодишните празници и да не забравят откъде са, да не забравят, че са българи и да не забравят фолклора, който е най-голямото богатство на България. Ако умра ми усъгина, напите се струйно вино, стършете ги чашите. По инициатива на вестник Будилник стартирахме един проект за построяване на български православен храм в Лондон. В момента е в процес на регистрация самата организация благотворителна, която се казва Bulgarian Charity Trust. На всеки един концерт или фолклорен събор, на всяко едно събитие, организирано от Будилник парти, българите даряват, още при закупуване на билети, даряват пари за този проект. Също на самите събития постъпват дарения, за което много им благодаря за подкрепата. Искам така един призив към всички български бизнеси в Великобритания също да подкрепят това начинание. Така бизнес плана е готов, около 5 години ще, така сме се поставили за цел да построим този храм. На Бренд Крос най-вероятно ще се намира. Ще кандидатстваме там в самия канцел за предоставяне на земя.
самата църква ще бъде сглобяем купол с сглобяем параклис около 120 квадратни метра, внос от Гърция ще бъде там се произвеждат. И просто всичко е в процес на работа. Остава значи българската общност да реши колко по-бързо и къде, как ще го направим това нещо. От всички. Зависи изцяло от даренията на българите и колко те имат желание да си построим такъв храм. И благодаря също на телевизия Планета за съдействие и подкрепа около този проект. Нали, записаха видеоклипове, подпомогнаха ни по някакъв начин, както и сега с публичността на този проект. Така че българите скоро ще имат църква в Лондон. Bulgarian Charity Trust. Да построим заедно български православен храм в Лондон. Бъдете щедри и направете дарение сега. Повече информация във Facebook на страницата ни Български православен храм в Лондон. Заедно можем всичко!